Bulgarian Basic Course, Unit 8, Tape 1, Basic Sentences. Трябва. Трябва. Спра. Спра. Спирам. Спирам. Гараж. Гараж. Тръгна. Тръгна. Тръгвам. Тръгвам. Аз трябва да спра в гаража за малко и след това ще тръгнем за Костенец. Аз трябва да спра в гаража за малко и след това ще тръгнем за Костенец. Прислужник. Прислужник. Към прислужника на гаража. Към прислужника на гаража. Дам. Дам. Давам. Давам. Литър. Литър. Бензин. Бензин. Прегледам. Прегледам. Преглеждам. Преглеждам. Дали. Дали. Ред. Ред. В ред. В ред. Мотор. Мотор. Спирачка. Спирачка. Ладо, дай ми 20 литра бензин и след това прегледай дали всичко е в ред с мотора и спирачката. Владо, дай ми 20 литра бензин и след това прегледай дали всичко е в ред с мотора и спирачката. Техник. Техник. Налее. Налее. Наливам. Наливам. Кола. Кола. Почна. Почна. Почвам. Почвам. След като техникът налива бензин, той почва да преглежда колата. След като техникът налива бензин, той почва да преглежда колата. Господин Попов, спирачките не са силни. Господин Попов, спирачките не са силни. Поправка. Поправка. 50. 50. Поправката им ще струва 50 лева. Поправката им ще струва 50 лева. След поправката Борис и Петър потеглят. След поправката Борис и Петър потеглят. Всички. Всички. Шосе. Шосе. Павиран. Павиран. Както? Както? В България всички шосета ли са павирани, както в София? В България всички шосета ли са павирани, както в София? Чакам. Чакам. Почакам. Почакам. Излеза. Излеза. Излизам. Излизам. Извън. Извън. Сам. Сам. Почакай малко, когато излезем извън града, сам ще видиш. Почакай малко, когато излезем извън града, сам ще видиш. Път. Път. По пътя. По пътя. Струва ми се. Струва ми се. Камион. Камион. Струва ми се, че виждам един камион. Струва ми се, че виждам един камион. Изглежда. Изглежда. Шофьор. Шофьор. Изглежда, че той е спрял и шофьорът работи около мотора. Изглежда, че той е спрял и шофьорът работи около мотора. Приближа. Приближа. Приближавам.
Приближавам. Колата приближава камиона и спира. Колата приближава камиона и спира. Какво има? Какво има? Помогна. Помогна. Помагам. Помагам. Може ли да помогнем с нещо? Може ли да помогнем с нещо? Акумулатор. Акумулатор. Изхабен. Изхабен. Изглежда, че акумулаторът е изхабен. Изглежда, че акумулаторът е изхабен. Обърна. Обърна. Обръщам. Обръщам. Бутам. Бутам. Бутна. Бутна. Хайде да обърна наляво и да бутаме камиона. Хайде да обърна наляво и да бутаме камиона. Успея. Успея. Успявам. Успявам. Опит. Опит. Те успява със своя опит. Те успява със своя опит. Камионът потегля. Камионът потегля. Стигам. Стигам. Стигна. Стигна. Свещ. Свещ. Като стигна в София, ще прегледам свещите. Като стигна в София, ще прегледам свещите. Благодаря ви много за всичко. Благодаря ви много за всичко. Другар. Другар. На добър път, другарю. На добър път, другарю. Продължа. Продължа. Продължавам. Продължавам. Борис и Петър продължават пътя си. Борис и Петър продължават пътя си. Неприятност. Неприятност. Дано нямат повече неприятности с камиона. Дано нямат повече неприятности с камиона. Мисля. Мисля. Помисля. Помисля. Кажи, Борисе, кога мислиш, че ще пристигнем в Костенец? Кажи, Борисе, кога мислиш, че ще пристигнем в Костенец? Закъснее. Закъснее. Закъснявам. Закъснявам. Няма да закъснее много. Няма да закъснее много. Съм. Съм. Бъда. Бъда. Преди. Преди. Ще бъдем там преди 1 часа. Ще бъдем там преди 1 часа. Ordinal numbers continued. 11. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 18.
19. 19. 19. 19. 20. 20. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. Стотни. Стотни. 101. 101. Хиляден. Хиляден. Listening in. Conversation 1. Попов и Борис. Добър ден, другарю. Къде е Владо с колата? Налива бензин. Дали е имал време да прегледа мотора? Да, той винаги успява да свърши всичко на време. Да побърза, че ще закъснеем. На къде отивате? Искам да видя майка си, която е в Своге и изглежда, че е болна. Колко ще струва поправката? Почакайте да дойде Владо, но мисля, че е 350 лева. Не се приближавайте до този камион. Изглежда, че шофьорът иска да го обърне. Хайде да бутаме и му помогнем. Той не може да тръгне сам. Няма защо. Ето той тръгна и без да има нужда да му помогнем. Какво е шосето до Своге? Пътят е павиран. Ще пътувате бързо и приятно. Дано майка ви е добре. Благодаря. Довиждане. Conversation 2. Аз казах тази сутрин на майка ми, че ако времето днес след обед е хубаво, ще отидем с колата до Своге. Тя има брат там, нали? Да, той има къща извън Своге и майка ми иска да остане там няколко дена. В колко часа ще тръгнете? Преди да потеглим, трябва да отида в гаража. Струва ми се, че спирачките не са в ред и акумулаторът е изхабен. Иска механикът да прегледа и свещите. Мислите ли, че механикът ще може да свърши всичко това до след обед? Да, но аз ще взема и шофьора с мен, че ако трябва да бутаме, да бъдем двама. Почвам да мисля, че ако отидете с влака, ще е по-добре. Съгласен съм, тъй като не съм сам. Кога стига влакът в Своге? Той спира често, така че не ще е преди 6 часа. Това ще е най-добре. Ще отида да кажа на майка ми. Довиждане. End tape 1, unit 8, Bulgarian basic course. Continued on tape 2.